Следващата концепция е стара като света и са написани много книги за нея. Това е същината на есенцията на всяка една история. Пътешествието на героя или така известното Hero's Journey. Покажи ми фигура. Може да е авторитетна фигура, може да е обикновен човек, може да е доктор, може да е народ, може да са елфи, всичко може да е. Но в тази фигура, която ми показваш, която отива на пътешествие, аз трябва да видя нещо от себе си в нея. Тя трябва да, фигурата трябва да прилича на мене, трябва да е изживяла това, което аз съм изживял, трябва да има моите обстоятелства, трябва моите огледални неврони да се задействат и да се себе идентифицирам с героят, който ми показваш. И след това ми покажи как този герой, в който аз съм видял нещо от себе си, преминава през изпитания, осъзнава различни неща за своя живот или проблема, който решава, преминал ги е и сега е от другата страна. Искам да видя как от нищо този герой е преживял някакви неща и е получил нещо. Но това, което ми казваш по средата, е супер важно. Защото паденията и пиковете, през които минава този герой, най-вероятно и аз ще мина през тях. И ми е много по-лесно да демистифицирам цялата трансформация на твоя продукт и резултата, който ще получа. Много ми е лесно да видя как ще се случи това за мене, ако ти ми покажеш някой, за който вече се е случило и аз в този някой съм видял нещо от себе си. С тази концепция са създадени почти всички social proof VSL и VSL, които са кейстарите на успешни хора, преживели и получили трансформацията от продуктите. Да вземем, за пример, онлайн курсовете, за Make Money онлайн курсовете, които се маркетират. Било то в интервюта или VSL, които са качени в YouTube, в Facebook и така нататък. Тези хора са купили курсът, използвали са уникален механизъм за да успеят, от другата страна са и сега разказват как, какво са си мислили преди, че трябва да направят, защо не са били прави, как този уникален механизъм на новия курс им е помогнал и сега са от другата страна и вече имат успешен онлайн бизнес и са реализирали резултата, който курса им обещава. И когато имаш различни 5-6 кейстарита, успешни хора от другата страна, които са различен пол и възрастова група, това са различни герои, които помагат на различни пазарни сегменти да се себе идентифицират и да видят и да се доверят на продукта ти и така буташ все повече хора към края на фунията да купят от теб. Хубавото на The Hero's Journey е, че ако се разровите онлайн, може да видите, че тази история е архетипна. Тоест, тя е една и съща и има едни и същи нотки, които се преповтарят навсякъде. Затова Холивуд, когато има някакъв успешен филм, идват режисьори и студия, които започват да го изкопират едно към едно. Сменят имената на героите, сменят самата обстановка и къде се развива и кога се развива филма, но историята е една и съща. Познайте за кой филм ви говоря в момента. Имаш момче, което не харесва сегашната си обстановка, не е доволен от живота и се чувства кофти. Не му окей в сегашната му кожа. Момчето получава призив за приключение, зов за действие и света го вика да ходи на пътешествия, да открива нови неща, да се излага на опасности. Момчето отказва този зов за приключение, обаче тогава идва менторът, който му разкрива някакви неща за самият него, които той не е знаел и за света около него. Случва се някаква трагедия в живота на момчето, то отива на това приключение
запознава се с нови хора, преминава през изпитания, менторът му помага по пътя и накрая това момче се изправя срещу главния злодей, побеждава го и получава нов живот. Вече той е нов човек. Трансформирал се. За кой филм говоря в момента? За Star Wars, за Lord of the Rings или за Хари Потър? Реално това е една и съща история, която се преповтаря и ще продължава да се повтаря в следващите стотици години. И затова, винаги когато помагаш на клиента си да осъзнае някакви нови неща за себе си, да му светват лампички, трябва да използваш адекватен spokesperson, адекватен герой и да изложиш на показ той през какво е преминал, когато е осъзнал тези неща, които и ти искаш клиентите да осъзнае. Менторът ми е направил близо 400 милиона с един VSL, който разказва точно неговата история и как е създал продукта, който VSL-ът продава. Също нещо друго, когато имаш една история, която резонира, адекватен начин да се скалира това нещо е хоризонтално. Тоест, ако имаш една жена, която разказва историята, пробвай абсолютно същата история с друга жена и с друга жена. Може би с мъж, може би с по-стара жена, може би с по-млад мъж. Ако историята пасва, разбира се. Последно нещо за The Hero's Journey. Не си мислете, че трябва да е 3 фермана или VSL да е дълъг 60 минути, за да разкаже тази цяла сложна, sophisticated история. Реално може да е толкова проста. Не знаех какво да купя на гаджето си за празниците. Попаднах на този супер готин продукт, който прави това и това. Купих го, подарих го на гаджето си и то се изкефи супер много. Имаш начало, имаш среда, имаш и край с желания резултат или трансформация. Може да е толкова просто. Не е нужно да се усложнява. И с The Hero's Journey натурално стигаме до следващото парче на пъзела.